Здравейте хора, аз съм Нико и днес отново играм Minecraft град. Не знам кой епизод вече. Правим един хотел Кубан и му правим това на втория етаж. Прави тук тавана. Тавана прави тук. Само тук е един стак айрон. Изяваме тоя стак. Почти стак. Злато. Какво му властна тогава? Скъпи приятели, няма правим този дълъг, този епизод дълъг, защото не искам да ставам много нахален. Не, спокойно, спокойно. Няма става много дълъг, защото правим таванчето и сме готови. Значи, блока. Блока. Ако... Момент, вие къде изхода. Значи, ако изхода е там, това означава, че и блока е там. Това означава, ето да, там е. Това означава, че след 2 минути трябва да спим за спането на тавана. Също след 2 записваме минути. Добре. Трябва да писвате в очите, в училище. Скъпят ли? На нещо друго не трябва да писвате, освен на изпити. Да знаете. Трябва да сте умни, колкото мен. Вижте колко съм умен. Играм Майнкрафт по цял ден. И снимам клипове. И... Абе, аз съм на училище, ама... Аз поне си знам като преписвам. Аз не преписвам, да знаете, ей. Аз съм отличник. Само четвърки. Ей, само четвърки. Колко пак има справа, нещо не видим. А още малко секундички. До спирането на правенето на то ставам. Аз ще го направя сигурно за толкова време. И колко бързо строя. Е, със сигурност ако имах помощник, който чакам от 12 епизода сигурно. Ако имах помощник, който чакам от 12 епизода, сигурно, със сигурност вече щях да съм го направил това хотел. Поне до третия етаж щях да съм го направил вече. А не е тук сега да се тормоза за няколко секунди. Да направя някакъв таван на първия етаж. Ако имах човек или няколко човека за помощници, щях поне вече на ей там, на четвъртия етаж, щяхме да правим тавана на четвъртия етаж и под на петия етаж. Оп, кото. За 4 минути, сега къде е входа? Къде е това? Това там, значи, на там сме. Ей, това. Гликъс. Ще падам там. Опа. Ще. Ще бе. Окей, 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 окей. Трябва да си поспа малко.
Скъпи приятели, пичове, пичики, мисля да приключим тук с този епизод, защото мисля да си направя едно нещо като Skywars, защото аз съм Dragon. Бе, добре. Защото играем си нещо от подобно Skywars, Eggwars, нещо такова. И така нататък. Благодаря, че гледахте този клип и бай-бай.